Прослушванията във Варна са към своя край. Последният кандидат от града дойде на кастинг направо от плажа. Здравейте! Здрасти! Как се казваш? Мартин се казвам. Мартин, фамилия имаш? Петков. Откъде си? Шумен, роден, във Варна живея. С какво се занимаваш? Продавам царевичка на плажа. Леле, мале! Аеробика за устата, масаж за устните, заболекар за зъбите, ламбада за ушите. Сладка като зърната на преслава, млечна като устите на гъргара, голяма като бухалката, на Илиян топалката. Занимавам се с музика, откакто се помня. Обичам да изпълнявам българска народна, БГ, циганска музика. Дойдох да участвам в X-Factor, защото музиката е моят живот. Обичам да пея и да веселя хората. Значи аз още като съм бил малък съм взели от дом майка и дете. 3 годишен съм бил, баща ми ме взел. Учих 8 години в социално-педагогически интернат Христо Ботев в село Варненци. Останах на улицата, като нали сещи. Отирах в Полша миналата година. В град Радом разбрах, че работи. Работил е там, но не можа да го намеря баща си. А той не те е търсил никога. Моля? Той не те е търсил никога. Като малък ме е взел от дом майка и дете и така. Оставил те Да. там. Помня се, в Бала бях, след това баба ми почина. Във Варна живях малко. След това, знаете, по улиците... На колко години беше тогава? На 7. И? По улиците... Просия, кражби, лоши неща, не ги пожелавам на никой. И така. След това отидах в трето РПО град Варна. Отидах и казах, искам да уча, искам да живея като човек. И така стана. Добре, какво си избрал? На Сашо Роман, мой ангеле. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгарят. И проклинам дните си, изпих парите си, моля се и уча се, как да те забравя. Остарявам, но сърцете нося, цял живот аз твой оставам, мага ти просях. И си моето имане, ти ми взе душата. Мой ангеле, моя сладка мъка, победях и остарявам, но сърцете нося. Цял живот аз твой оставам, мага ти просях. Ти си моето имане, ти ми взе душата. Мой ангел си и моя сладка мъка. Благодаря ви! Много беше емоционално. Ти почти се разплака, нали? Аз видях. Тази песен свързваш ли по някакъв начин с мисълта за твоето семейство? Да. За твоите родители? Да. Личи се, аз те усетих, аз настръхнах. Наистина. Тая енергия и тази болка, която беше концентрирана и изживяна в твоето изпълнение, наистина стигна до мен и ме развълнува. Благодаря. Кога най-много сте липсвали родителите? И кога ти е било най-тежко? Винаги. Рождени дни, Нова година, празници. Постоянно, винаги. Ако те
те гледат? Какво би им казал сега? Бих им казал, че всичко, което са направили, те са родители и че ги обичам. Ние всъщност не осъзнаваме колко сме щастливи заради това, че имаме родители и че те са били винаги до нас. Марти, ти си много силен човек. Благодаря. Да гласувам. Абсолютно да от мен. Благодаря. Да. Мерси. Мартине, ти продължаваш в X-Factor. Благодаря ви. Мерси. Мога ви стисна ръцете, нали? От мене имаш yes. Знаеш какво значи yes? Да. Мерси. Силно беше това. С толкова много болка и страст изпълни тази песен, това момче. Видя ли, бе? Нямам думи. Благодаря за всичко. Браво, браво, ти ни разпиря направо. Уверен ли, че дойде при нас в X-Factor? Как се чувстваш сега? Много добре. Никога не съм се чувствал така. Толкова с много хора да се радваш за Мики. Нали? Е нещо уникално. То няма описване просто. Просто няма описване. Голямо нещо е.